Ивана. Най-титулуваният поп-фолк изпълнител. Над 10 пъти обявявана за певица на годината. Носител на титлата певица на десетилетието. Една от най-обичаните поп-фолк изпълнителки. Изпяла хитовете "Шампанско" и "Сълзи", "Нещо нетипично", "Празник всеки ден". Ивана – символ на българската поп-фолк музика. Не си мислех, най-малко съм си мислила днес, че първият изпълнител, който ще харесам, няма да е от поп-фолк. Затова изчаках и викам: Боже Господи, искам да я имам, но тя ще избере при всички положения някои от колегите, защото те са свързани с другия жанр. Много те харесвам, ако искаш, ела при мен. Благодаря ти. Много глас, много нещо, всичко по много. Обаче съм събрал. Много енергия. Обърнах се последна, защото знам, че ще избереш тях при всички положения в тая категория си. Но много те харесвам. Абе, ти си за моя успех. Убийствено изпя Иштар. Ако харесваш по-фолк, идвай при мен. Знаеш, че по-фолка в момента на какво ниво се намира? Аз мога да направя звезда. Айде. Ще избера Мариана. Чукни пет. И много се притесняваш, обаче си убедена поне, че аз се обърнах, значи си мой. Аз вече си имам първи човек в отбора най-сетне. Браво. Честито. Топъл глас, много динамика, много чувство имаше в пеенето ти. Аз те харесвам, така че няма какво да говоря. Обемен, а на мен това ми прави впечатление. Различен стои. На мен още с тръгването ми идваше да натисна на бутона, исках само да те чуя във височината. Това е. Благодаря. А защо? Как защо? Защото е против мен винаги. Нищо лошо против Мари. Защото Миро през цялото време ще бъде винаги против мен. Той е просто така си е решил да бъде. Сега ще докажа, че не е така. Ела да ме събудиш. Айде сега. Ето и е работа в шоуто. Ти трябва да решиш. Ами, аз си казвам честно и откровенно, че от първи момент, в който ме питаха на кого бих избрала, от самото начало казвам Ивана и това е мой избор до край. Обичам те! И аз вас... Обичам те! Браво, слънчице! Добро начало! Браво, моя приятел!